Само ден преди финала е време за откровения. Винаги си ме правила най-специалната, най-обичаната майка. И аз винаги съм се гордела, съм била много щастлива от този факт. Обичам те. Само ден преди финала е време за насърчаване. Аз съм сигурна, че ти ще бъдеш новата мис България. Това лице и тези дълги крака заслужават да бъдат на мис свят. Само ден преди финала е време за емоции. Само ден преди финала едно от момичетата изненадващо ще напусне двореца завинаги. Не пропускайте последния епизод преди големия финал на Мис България 2013. Финал, така че спокойно можем да кажем, че сега гледате малкия. Това, че го наричаме малък, обаче изобщо не пречи шоуто да ни бъде уау! Ще има изключително емоционални моменти, откровения и една истинска сензация. Едно от момичетата изненадващо ще разбере, че трябва да напусне двореца само 24 часа преди връчването на тази така жадувана корона. Преди това да стане, ще направим равносметка на всичко, което красивите ни претендентки ни показаха от началото на шоуто до самия му финал. Гласуването за Мис България вече тече и само вие, уважаеми зрители, избирате на коя красива глава да отива короната. Вие избирате и коя от претендентките да отпадне тази вечер. Това ще бъде миската събрала най-малко от зрителския вод. И така, за да дадете короната на Адриана, подкрепете я с SMS с цифрата 1 на номер 1744. За да стане Ашли Мис България, изпратете SMS със съдържание 2 на 1744. Ако искате Боряна да спечели конкурса, изпратете цифрата 3 на същият номер. Ако за вас Велина е най-достойна за титлата, дайте SMS с числото 5. 5 на 1744. За да видите как Даниела триумфира с короната, числото, което трябва да изпратите към 1744 е 7. Ако искате, освен Мис Пловдив, Джулия да бъде и Мис България, подкрепете я с цифрата 8 на същия номер. Ако Емел е вашата фаворитка, направете я победителка с SMS, който пише 9. За да коронясате Ингрид, трябва да изпратите числото 11 на номер 1744. За да изберете Миглена за най-красива жена на 2013 година, трябва да гласувате за нея с SMS 12. Може да направите Мелиса Мис България, като изпратите числото 13 на 1744. И ако искате Нанси да занесе короната в село Юнаците, пратете SMS с текст 15 на същият номер. А сега, уважаеми гости, нека ви представим и нашите гости в студиото, до чието експертно мнение ще се допитваме ние тази вечер. Аплодисменти за Мис България 2009 и Мисис Русия 2012 Антония Петрова Бередин. Бившата кака Лара Златарева. Психолингвиста Стела Богомилова. Силни аплодисменти за мъжът мечта Любо Жечев. И най-мускулестият парти герой Диджей Дамян. Тук сред нас е и главният редактор на списание Lifestyle Антон Стефанов.
Дами и господа, след малко започваме сладките раздумки. Но нека преди това да отдадем почет на най-колоритната ни участничка в шоуто, която за съжаление ни напусна във вторник. Става дума за Пенка, разбира се. Тя толкова ни липсва, че няма как да не пуснем едно видео, в което ромската перва без никакви задръжки разкрива най-голямата си мечта. Някой кефилите от известните хора. Ау, кефи ми много. 100 кила. Килата, байби. Една история за дами с килограми, грами. Светът не горещо, мами, секси дупе, баби. Айчни, искам още. Тя имаше миналото лято да концерти на това, на НДК-то. И аз не знаех за него въобще. Гледа го така, като някаква обрана. Аз де-факто не осъзнавам, защото този човек ще стане толкова известен и ще ми буди, и ще ме възбужда, и ще ми пали кръвта. О, 100 кило, ако ме вземе, няма да направим само клип. Бога ми ще го изнасиля. Ще му покажа карибското тяло. Ей, чакай малко, како? Една история за дами с килограми, гами. Светът на горещо, мами, секси дупе. Аз не искам да ме продуцира, искам да ме искам да ме продуцира в моята спалня. Да ме продуцира така хубаво, да ме инструктира, да ме запали кръвта и да ми подложи моето карибско тяло на всичките му всевъзможни фантазии, назадно, на отгоре, надолу, на шпагат. А моя 100 кила, тако виж го пуснат сега тук и го обработат. О, защо не ми вкарате? Моля ви се, вкарайте 100 кила поне за един ден. Много искам да изживея бурните си страсти с 100 кила. Много хора направо умирам. На килата му е писано от фенки, дето да му налитат човек. Да, бе. Аз на никога не летявам, докато той не ме почне. Аз съм дама. Не съм всяка фенка, която лау. Аз съм малко по-различна кила. Жалко за Пенка, дами и господа. Тя се изпусна продуцента само за няколко дни. Голямата новина е, че 100 кила се съгласи да се появи в Мис България. Утре точно на финала ще имате възможност да чуете наживо неговите най-големи хитове. Пенка наистина няма да е на сцената, а ще бъде сред зрителите, но пък кой знае. Може рапърът път специално за нея да я поздрави с една специална песен. Дали ще стане така? Разбира се, ще разберем в утрешната церемония. Лара, липсва ли ти Пенка? Не мога просто да приема това шоу тук. Две неща много ме смутиха тая вечер. Първо, че Пенка няма изненадващо да се върне в шоуто. И второ, казахте ли на кой номер за мен да гласуват? Как да спечеля? Не, това е след рекламите, Лара. Бързаш. На номер 25 на 1744 може да гласувате за Лара. Да, благодаря. Благодаря ви! Дамяна, на тебе ли са ли ти Пенка? Тя ти беше една от фаворитките, т.е. една от любимките. Аз ви казах в предното предаване, когато гостувах, че Пенка ще направи култови реплики в това шоу. Както виждате, познал съм. И според мен шоуто загуби много с нейното отстраняване. Пуканка, мръсен червей! Идеално се. Утре ще бъда на финала, така или иначе. Ако я пуснете на сцената, сигурно ще видите още чудеса. На мен ми е любопитно, а ти какво мислиш? Как ще реагира тя, когато 100 кила се появи на сцена? Тя толкова бленува за него. Може би, може и да препадне. Въобще няма да препадне, тя ще е върху 100 кила. А може и да подари нейното карибско тяло на 100 кила. Вечер на равносметката, т.е. ще теглим чертата и ще видим как се представи всяка една от миските през месеца, който измина от началото на шоуто. Вече сме в заключителния етап на състезанието и стресът за момичетата е по-голям от всякога. Точно затова в момента, когато участничките имат най-голяма нужда от вяра в собствените си сили, ние ще дадем възможност на техните най-близки хора да ги подкрепят и да им вдъхнат кураж. За всяко едно момиче има специално обращение, което ще сгрее сърцето му и ще укрепи духа му. Нека да се включим сега в двореца, за да съобщим тази новина. Това ме
скука така. Да. Защото казаха, че така е. О-хо! Здравейте! Здравейте, момичета! Здравейте! Как е настроението? Не ви чуваме! Не ви чуваме! Не чувате ли, а виждате ли? Виждаме, да. Чувате ли сега? То не е, то не е от по-високо. Нищо, просто викни, може да те чуе. Чувате ли ни? Момичета, чувате ли ни? Да. Е, виждаш ли, че отвикането? Чувате ли. Как е настроението? Прекрасно. Супер. Супер. Страхотно. Как се чувствате след един месец изолация в двореца? Супер! Добре. Има ли нещо, което така да ви е липсало през цялото време? Семейството. Семейство. Близките ни. Да. Момичета, близките. Финалът е утре. Предполагам, че напрежението е огромно. Да. Така ли? Да. И понеже огромното напрежение със сигурност не ви се отразява добре, имаме специална изненада за вас. Тази вечер всяко от вас ще чуе милите думи на някои от своите най-близки хора. Защото знаем, че в момента вие се нуждаете преди всичко от подкрепата, от подкрепа и увереност най-вече на тях. Може би не го знаете, но вие вълнувате сърцата на хиляди хора от цяла България. Най-силните емоции обаче със сигурност бушуват сърцата на вашите роднини, родители, приятели. Готови ли сте да започваме? Да! Боряна, как си? Супер! Изглеждаш супер. Благодаря ви. И ти? Първо ти ще чуеш думите на своята майка. Тихичко, защото... На мама! На твоята майка, да. Тя е чужбина. Гледай! Бубе, липсваш ми. Много ни липсваш. Много те обичаме. Прегръщаме те. Се разплача. Короната на мис България може да те украси и ти с достоинство да я носиш. Вълнувам се, да. Всички се вълнуваме за тебе. Тати те поздравява и каза по-малко да пушиш и да се грижиш повече за себе си, да си добре. Чакаме те да се върнеш с нетърпение и да бъдеш победител, като се върнеш. Имаш силите да го направиш, имаш качествата да го постигнеш. Много те обичаме. Не чуваме! Чуваме! Как се чувстваш? Да. Нямам думи. Аз не мога да повярвам, че сте намерили майка ми, понеже доколкото знам, тя е в Англия. Който търси, намира, няма невъзможни неща за нас, нали знаеш? Много ви благодаря, страшно много. Това е човека, когото най-малко очаквах да видя. Друг път виждала ли си я така развълнувана? Ами, да, по принцип, да, когато ми се случва нещо, тя се вълнува заедно с мен. Преживява нещата заедно с теб? Да. Искаш ли нещо да й кажеш? Какво би й казала сега в този момент? Искам да я кажа не само на нея, на моя баща и на моята сестра, на цялото ми семейство, че много ги обичам, че страшно много ми липсват и надявам се утре да ги видя и вече да съм си при тях. Благодарим ти много. И аз ви благодаря много. И ние ти благодарим. Скъпи гости, реакцията тонка. Дъщеря да види майка си и така неочаквано. Да, наистина я изненадахте и наистина се трогна момичето, а пък много хубаво море има в Англия. Така сте го направили, че всичко е страхотно. Шегувам се, разбира се. Между другото, Боряна помогна много на шоуто с нейния Любчо, докато в картицата си имаха един истински Любчо, който върши същата работа. Този Любчо, не си пробва, Мари, за Любчо? Този Любчо изкуствения... Той възпредвид същата работа. И... Ние много добре видяхме какво направи ти с Рут. Върши същата работа, каквато Любчо върши за Боряна, така че всичко е... И то без батерии. И то без батерии, да.
Мирчо, това е съвпадение на имената. Според мен е... Нека да се върнем към Боряна. Любо, всяко едно реалити не може без Любчо. Това е истината. Абсолютно. И това реалити показа, че всеки, който се шегува с Любчо, излиза от реалити. Както стана с Франсин. Така че с Любчо шега не бива, както с Зимната. Давай сега, Любчо, истински Любчо. Давай за Боряна сега. Как ти... За Боряна, да. Значи, какво ти е мнението за тази реакция, майка, дъщеря? Аз наистина... Редакторите ни споменаха, че ще има много сантиментални моменти по време на този лайв. Също много се разчувствах. Напомни ми на времето, когато ходих на зелено училище в трети клас. Бях откъснат от нашите, плаках много. В момента също момичетата, предполагам, че изживяват същото. Трудно им е, разбира се, без близките, тъй като цял месец са в изолация. И се радвам, че ние не бяхме подложени на такава драма и на такова изпитание в нашето реалити-предаване Картица. Стела, как се представи Боряна за този един месец? Такава ли е? Същата ли е? Промени ли е този месец в двореца? Престоя вътре? Аз сега наблюдавах коментари по отношение думите на майка й. И ми направи впечатление, докато тя слушаше със внимание, как на нея много повече отива да мълчи, отколкото да говори. Наистина и погледа ѝ е така един особен смисъл, двусмислен. Тази бариера, която тя поставя между себе си и другите, се личи в изражението на погледа, защото ти знаеш, че погледа е израз на вътрешния ни свят. И колкото е по-двусмислен, защото тя не стига до край в разкриването си. Което е добре от една страна, защото може да си помислим, че има много дълбока чувствителност. От друга страна, можем да помислим, че до там и стига психологията. В смисъл, тя е едно семпо момиче, повечко отколкото е нужно за конкурса, според мен, тук специалистите може би ще ме подкрепят. Малко женственост не ми достига. Ето и майката на фона на тази хубава реч, която изнесе, то битов елемент, татко ти каза да намалиш пушенето, не мисля, че беше много подходяща реклама, макар че откровен съвет. Те, ако преди това не са отказали да пуши, сега може би формата не е подходящото място. Е, да, таткото винаги има право да казва. Да, да, ама пък майката прави интрига тук. Таткото е... Според мен това беше идеята, че и таткото е гледа, и таткото е съпричастен. По-скоро това не мисля. Иначе е много красива. Наистина има така много особено излъчване. На мен много ми хареса в последното изпитание артистичните им проявление. Да, хареса. Сладка. Тони, сладка, наистина. Ти следиш предаването от самото начало. Променила ли се Боряна и заслужава ли тя да бъде мис България 2013? Аз имам други, така бих казала, четири фаворитки, които са Даниела, Джулия, Нанси и Велина. Може би Адриана също така. Малко по-късно ще говорим и за тях. Но специално за Боряна, какво мога да кажа? Че сега в това видео я видях в съвсем друга светлина. Нямаше тази мъжкарана Боряна. Беше чувствителна, показа женственост. Наистина съгласна съм абсолютно с Тела с нейните думи. Това ми хареса, че тя изглеждаше по този начин. А колкото допушенето, между другото, да, може би не на място, но е много правилна тази вметка. Защото една мис България, аз и друг път съм се замислила, когато ги гледам в епизодите, дели епизодите, че те непрекъснато са с цигари и това прави. Не, аз имах предвид антирекламния ефект, защото голяма част от зрителите, може би пък са непушачи и някак си те губят... Самият формат е коренно различен от всяка друга мис България. Така че аз съм убеден, че и сигурно и предни мис България са пушили повече от нея. Това е сигурно въпрос. Но нека сега да не го коментираме. Нека да не го коментираме. Рекламата е позитивна черта на момичета. Промени ли се? Показа ли повече женственост? Израсна ли така? Точно това исках да кажа. Разцъфна ли повече в този престой? Сега виждам съвсем друг поглед и наистина тази линия на поведение отива много повече и много повече доближава до короната и определението ми с България. Не, просто ако продължим размислите от предния лайв, който водихте тук в това студио, който гледах с голям интерес, просто трябва да обобщим, че Боряна от транссексуална стана истинска жена. Това е истината. Не е сигурно, защото някой зададе ли въпроса на Боряна за какво все пак е дошла с придружителя си Любчо? За какво й трябва? Тя пробва... А Киро влиза в двореца. Не, има хора, които си носят кукли, тя си докарала по Любчо. Ама има хора, които си носят четката за зъби, но не си мият зъбите. Да, това са чисто интимни неща. Разбира се, да се занимаваме с тях. Не, защо трябваше да се демонстрира цял лайв, да се посвети на тази. Те го извади или нещо естествено и без коментар. Да се прави някакво заключение за сексуалността на един човек. Другите го извадиха. Любчо,
Така че не, че... Другите извадиха Любчо. Аз това ми връщам към въпроса, за какво го е внесла. Това е нещо интимно ли или е по-късно за нея? Това не е някакъв артистичен ли номер. Със сигурност не е по-късно, защото тя не го показа лично. Тя си го беше скрила, но другите момичета от любопитство ровеки. Сарови ни багажи. Не, тя сама си го показа. Как? Никой не е. Тя сама си го извади, си го показа и каза, ето аз го нося. Няма такова нещо. И те след това го взеха от багажа и го сложиха. Но първият човек, който го извади, беше самата тя. Че тя, даже гласът, който е зад кадър, каза, че тя го е донесла, за да не го види баща. Къде по-добре да го скриеш, освен по национално телевизия? Не, тя вече имала смелост накрая, решила да покаже всичко. Да. Не, аз приемам това за чисто артистично предизвикателство. И аз иначе, мисля, че ако, просто иска, ако не стана, ми е да стана намерение, ти да си водиш приятели и да го демонстрираш при положение, че интимна и лична вещ, и да запознаеш другите с него, след това да го криеш и да се сърдиш и цупиш, защото са се докоснали до него. Някакъв... Е, второ предаване с този Любчо. Да, много време му обърнахме на този Любчо, а той никаква работа не свърши. Дами и господа, вечерта едва сега започва и, ни предстои още много откровени разговори за момичетата. Очакват ни още толкова трогателни обръщения на майки към техните малки принцеси, че Мис България ще се превърне направо в часът на мама. Сега ще направим кратко прекъсване, през което нищо не ви пречи да гласувате за фаворитката си. Само така може да сте сигурни, че тя няма да е момичето, което ще си тръгне в края на предаването и само часове преди финала на шоуто. Останете с нас, зрелището е гарантирано! Последния лайв в Мис България 2013. Както се казва, служба не остана. Това важи както за нас, Киро, така и за миските, които една по една си тръгнаха, а утре какво предстои? Големия финал на Мис България 2013. Само броени часове ни делят от големия финал, но въпреки това не всички претендентки ще го дочакат. Едно от момичетата, които все още нищо не подозират, ще трябва да си тръгне днес. На една ръка, е така, на една ръка разстояние от короната. Оп, леко. Коя ще остане с горчив вкус в устата, решавате единствено вие, защото тя ще е тази, която в края на вечерта има най-малко от вашата подкрепа. Преди обаче да стигнем до момента на раздялата, всяка участничка ще чуе вдъхновяващи думи от своите най-близки хора. Време е да се включим отново в двореца. Ало, двореца, чувате ли ме? Двореца. Двореца. Чакала да говориш с баща си. Двореца, чуваме ли се? Да. Браво. Здравейте, момичета, пак. Ашли, сега е твоят ред. Ашли, както се наредили? Готова ли си да гледаш видеото? Ами гледай. Да. Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know where to start. Ашли, здравей, миличка. Обичам те много. Много ни липсваш. Брат ти в момента е на работа, не е вкъщи. Айде кажи нещо на сестра ти. Повечето момичета, които са останаха на финала, заслужават да бъдат следващата Мис България. Аз вярвам в сестра ти, защото тя е перфектна. Тя ще грабне короната, Филипе. За мен ти си най-красивата, най-умната и си достойна да станеш Мис България 2013. Сърцето направиш, това за мен е голям жест да видя майка си
и да чуя брат си, макар и по телефона. На кого се зарадва ти повече? Всъщност на майка си, на кучетата или на това, че брат ти те поздрави от телефона? На всички. И през цялото време чуя къде са ми кучетата. Защото аз още от хотела съм супер притеснена за всички и цял месец сънувам кошмари, какви ли не неща. И просто това за мен беше много голям жест и много ви благодаря. Всички са здрави, всичко е наред. Искаш ли нещо да им кажеш? Много ги обичам, всички. Много. Те са най-важното за мен. И дори да не спечеля, ще се радвам, че са ме подкрепили и знам, че се гордеят с мен в момента. Чудесни думи, аз ще благодарим ти. И аз ви благодаря. Скъпи гости. Е, Тонка. Аз ще видя майка си, чу брат си по телефона, той се обади. Не знам, кучетата. Ти успяли да видиш студиото. Аз гледах само нейната реакция. Много се развълнуват момичетата и това е естествено. Но тъй като имам много малко време, аз по-предпочитам да говоря за това как се развиха момичетата това е целта, в шоуто. Ашли беше царицата на интригите, царицата на щуротиите. От нея започнаха абсолютно всички щуротии, които се случваха в къщата и с момичетата, и рибата, и вибратора, и какво ли не. Всичко се въртеше около нея. И така, че тя, въпреки че не е моя фаворитка и няма, според мен няма да вземе короната, но тя създаде едно такова детско, много забавно, много... Превърна го в игра. Да, превърна цялото... Малко като на лагер. Превърна цялото шоу в игра и някак си придаде един детски привкус на цялото шоу. Тя мисля, че е точно един от тези персонажи, които са идеални за реалити формат, в който може да събереш толкова много жени на едно място, но за мен е всичко друго, но не и мис. Така, нещо, чисто което визуал? Да бъде символ на нещо чисто, според нежно вас, и... Тя не разчиташе ли много на Франсин? Не се ли криеше зад нейният гръб? И когато Франсин напусна, сега остана... Абе, има го този момент. Оголи някакси пространството. Остана сама. Юрчо? Не знам, аз много разсъждавам върху нейния образ, защото ми е най-интересен за анализ. Имах като малка един любим герой, Маугли. И една друга любима героиня от една приказка на Андерсен, Разбойничката. И още едно любимо геройче, Дяволчето Фют от Ян Бибиан. Значи сега като я гледам, ми е много сладка, защото от нея очакваме пакостите, белите, но не злонамерено, а просто така да се случва нещо. Интересно ми е във всяко едно отношение, вижте само как тя прие посланието на майка си. В една много особена поза. Изобщо се едно не е във формат за миски, ами си е в стаята на мукета или там на пода, надупена, усмихната, но пък много беше искрена, разчувствена в сравнение с Боряна. Нейното вълнение беше абсолютно неподправено, дълбоко, сърдечно и действително въздействащо. И да заключа аз, тя може да спечели не конкурса Мис България, а реалитото цирка на България. Ясно. Чудесно. Дами и господа, в Гореце имаме уникални миски. Но ви казвам, че тетите майки правят само впечатление с думите си. Сега време още веднъж да се убедим в това. Включваме се от Дома на красавиците. Момичета. Идва ред на посланието към... Айди. Джулия! Очакваме то да има двойна сила, защото тя ще чуе пожеланията на две жени, които много я обичат с цялото си сърце. Джулия, готова ли си да видиш? Да. Гледай. Здравей, Джули! Чакам с нетърпение да стане 17-ти, за да мога да те видя и да те прегърна, защото много ми липсваш. Гледаме те всяка вечер с баба ти и батко ти. В предаването ти показа, че си умно, добро и възпитано момиче. Красива си, дано публиката го оцени и да гласува за тебе. Здравей, Джули! В момента сме в новия апартамент. Давам ми тук едно малко интервю. Пожелавам ти успех. Това, което ти се сбъдна в Пловдив, да се сбъдне и в София.
Има и кураж, има и смелост и целта да се я постигнеш. Обичам те, гледам ти сарка, чакам те с нетърпение да се прибереш. Дойдем в София с майка ти и дано щастието да е на твоя страна. Късмета да е на твоя страна. Това през тази година се сбъдна една от твоите детски мечти. Дано и тази се сбъдне. Пожелавам ти да станеш мис България. Много те обичам. Желая ти успех. Целувам те. Джулия, как си? Нека видим как се чувства Джулия. Остава ми вкъща. Беше най-дългия период, който не съм се чувала с моето семейство. Беше ми много тежко, но отдавна чакам този момент и се радвам, че усетих тяхната подкрепа. Имах нужда. Много ги обичам. Кое най-много така те развълнува, че чак сълзи да се появят в очите си? Мама, аз никога не е имал ден в живота ми, в който не съм се чувала с нея. Тези дни просто цял месец. Дойде ми малко повече. Много я обичам. И мама, и баба, и бати, и кучета ми. Сигурно много ти липсват. Всички ми липсват. Всички. Би ли им казала нещо сега? Искам да им кажа, че ги обичам и че ги очаквам на финала утре. Браво, Джулия. Благодарим чудесна ти. Чудесна си. Благодарим ти. Е, Любчо. Се надявам да ми останат салфетки да хвърлям по дискотеките след тези видеа. За мен винаги ще чувства. Но аз, докато гледахме обращението на родителите на Джулия, през цялото време се чудих защо мечето е толкова щастливо, въпреки че Джулия е далеч от него. То било, защото имат нов апартамент. Крайна сметка, след като не можахме да гледаме обращението на роднините на Ашли и видяхме само, че тя го изгледа в кучешката поза, много се радвам, че сега видяхме реакцията на Джулия, която сподели своите искрени емоции, как нейното семейство много и липсва. Ма ти иронизираш. Виж колко е сладка. Това е началото на шока. В този момент е много важно. На финала на Джулия. Той да ги дирижира, той да ги подбере. Аз искам да кажа, много държа в този момент да взема думата, защото това е моята любима. Даваме тя. Много е моя. Обожавам това дете, защото е истинско дете, истинска дама, истинско добро същество, защото е и добросърдечна, и много умна. При Петър Вучков спечели тя най-многото верни отговори. Изключително интелигентно, истинско създание, което е и красиво. Просто тя съчетава и Йовковския, и Славейковския модел в един съвременен план. Всичко хубаво идва от Пловдив, невероятно. Да кажа, родена в Пловдив. Аз ми обичам много Пловдив и това е единствената критика. Добре, тя била мис Пловдив. Може ли да стане мис България, Антони? Да, може. Аз също искам да кажа, че на мен ми е една от любимките. Според мен тя има невероятно излъчване, страхотно лице, много хубави черти на лицето. Наистина има лице на една истинска мис. Уникална усмивка, добро сърце, ни големи, невинни, зелени очи. Много е хубава. Но и умна. Също така ми направи впечатление, че в предаването, когато правихте минута, е много така наживо. Тя наистина показва един интелект, добро възпитание, не е бягала от часовете. Женският вариант на Димо Падавски. Не е бягала от часовете в училище. Вижда се, че едно съвестно, добро момиче. Според мен, ето така трябва да изглежда една мис България. Т.е. тя, освен външна красота, има и вътрешна такава, изключително дипломатична, е добронамерена. Наистина, тя в един месец показва... В този един месец хубаво е, че ние, освен външните качества на момичетата, можем да се разгръщат и техните характери. Т.е. ние виждаме това в различни ситуации, поставяме те как се държат. То това е същност на шоуто. Точно заради това е хубаво, че се случи това реалити. И едно от момичетата, което така взима първо място по поведение, как трябва да се държи наистина една мис, е Джулия. Чудесно, казахме много неща за Джулия. Дами и господа, както е казал бата Енчо, спечелете децата, а майките сами ще дойдат. За да внесем малко разнообразие в програмата, сега ще видим още една майка, тази на Адриана. Отново се включваме в двореца. Момичета, здравейте отново. Здравейте. Предполагате ли коя ще е следващата, която ще говори и той ще види свой близък от екрана? Една от вас със сигурност. Това ще бъде Адриана. Гледай!
Добре. Милади, в момента само аз съм вкъщи от нашето семейство, но това е поздрав към теб от всички нас. През този един месец ние много се вълнувахме, радвахме се, тревожихме се, съпреживявахме заедно с теб цялото това твое приключение. Ти си нашето усмихнато, добронамерено, слънчево, жизнерадостно, обично, отговорно, съзнателно и смело момиче. И много красиво. И ние много, много те обичаме. И ти желаем успех както на финала на този конкурс, така и в бъдещите ти начинания в живота. Адриана, как си? Много развълнувана и много щастлива. Много просто... цялата съм се разтреперила. Майка ми е най-голямото ми вдъхновение в живота и се надявам да бъда като нея. Толкова смела и добра майка, най-добрата майка и много я обичам. Тя ли е човека, който най-силно вярва в теб? Не само тя, цялото ми семейство вярат в мен и аз в тях и в подкрепата им. А тази плоча на Елвис Пресли какво означава за теб? Ами аз имам... И конкретно тази песен. Аз имам много плочи. Голям фен съм на този вид музика и култура. Имат невероятна стойност за мен. Знаме една история за грамофона тя. Я и разкажи. Коя е история за грамофона ми? Не знам. Как си си го купила? Как съм си го купила? В един пороен дъжд. Много нахъсана. В месеци наред издирвах моят грамофон. Знаех си, че ще го усетя. Издирвах, търсих, проучвах и просто в един пороен дъжд с градския транспорт го носих, но много всяка вечер си го пускам преди да заспя. Ще му върви по вода на този грамофон. Да, дано и на мен. Благодарим ти много, Ади. Много благодаря. Благодарим ти много. Любо, нещо искаш да кажеш? Да, беше сладко с тези панди и мечетата накрая. Още не мога да повярвам и да се събера в едно, но готов съм да се обзаложа просто, че днешният епизод на Мис България 2013 ще накара зрителите да проронят много повече сълзи, колкото някога са ронили по време на други предавания с почтальони, водни басейни, сълзите ни, брой сълзите, Томка, я сега ти кажи, за този един месец, това момиче, променили се. Аз искам да кажа, че Адриана е голяма късметлийка, защото в това място с змии тя успя да спечели любовта на момичетата. Именно видяхме вчера, че тя спечели короната на момичетата. Тоест, те я провъзгласиха за мис. За мис на двореца. Което показва, че тя явно има качества да спечели хората на своя страна. И предполагам,
че утре, когато е финала, тя ще успее да спечели и зрителите на своя страна и ще бъде една от трите финалисти. Сега ще ти кажа нещо. Когато има много жени на едно място, дават короната на тази, която има един от малкото шансове да спечели. Повярвай ми, така е. Айде на бас, че Адриана ще е една от трите, които ще... Може би една от призорките, да. Сигурна съм и бих подкрепила тук, въпреки че много единомислени така имаме с него. Сигурна съм в това, че Адриана би могла да спечели, защото има детска мечта да бъде Мис България. Да. На тази възраст ти да поддържаш мечтата си, защото обикновено детските първите мечти се забравят някъде към 9, 10, 11 години. Космонавт, лекарка, да, учител. Аз между другото бих се хванал на бас с господин главния редактор. Обаче един от психологическите способи, за да проследиш развитието на човек, е да проследиш всъщност неговото въображение и реализация на мечтите му. Иначе тя има доста слабости. Коментирахме тук преди това татуировката. Разбрах, че в критериалната система не влизат и не са позволени, не се гледа с добро око на тези неща, тези белези. Другото, което е, тя се прояви най-слабо в интелектуалната игра с Петър Вучков. А иначе това, че са я признали, не е кой знае според мен какъв белег. Защото обикновено групата има за цел да посочи средният тип. Да, средата. Това, което е най-безличното и най-безхарактерното. Така че в този смисъл може би не е чест. Никога групата няма да номинира тази, която смята, че наистина ще спечели. Убеден съм в това нещо. Групата наказва или възнаграждава фалшиво. Наказва истински, когато е ревнива. Фаворитите биват снижени. И на Любчо да каже. Любе, да. Това е анализ. Чудесно. Много добре. Така много добре. Да, и за плюшените играчки. Ма, да. Тези деца са на по 17 години. Ти с кво искаш да си играете и си спомнят? Брата е по-неестествен спрямо тия играчки. Плюшените играчки са по-логични. Ако беше замислиш, най-вероятно, ако беше конкурс замислиш, най-вероятно нямаш да има плюшени играчки, а камера ще снима съпруга с децата. И тенджерата, и манджата. Аз пращу, с която спя. Да. Добре. Е хубава работа, бе, с пращу да спиш. Които може да вмъкнем я бащи, я приятелки, така за малко от свят. Не забравяйте, че в края на вечерта едно от момичетата ще си тръгне и ще се сбогува с мечтата за короната само 24 часа преди финала. Затова, за да не гледате любимката си разплакана, подкрепяйте от всяка сим-карта, която имате. Така ще увеличите и шансовете да получи най-престижната титла. Връщаме се след малко, не ни пропускайте! Вие сте с Мис България 2013 и последният лайв преди големия финал утре. А тази вечер правим равносметка на участието на всяка една от миските, която успя да стигне до тук. Или иначе казано, ще извадим големия тефтер и ще нанасяме плюсчета и минуси срещу имената на момичетата на базата на това, което те показаха в двореца. Така, уважаеми зрители, ще можете да направите по-лесно преценката си кое момиче заслужава вашето доверие и титлата Мис България. Гласувайте, защото тази вечер ще си тръгне още една от претендентките. Това ще бъде тази, която е събрала най-малко подкрепа до момента. Време е да се насочим и към следващата миска, която ще обсъдим. Това е най-зрялата и най-опитната ни участничка. Миглена. Нека влезем в дома на принцесите. Меги! Да! Дойде и твоят ред! Готова ли си да видиш твоето видео? Да, чакам с нетърпение. Интересно ми е. Ето го. Малкия. Здравей, Миго, това е моето братче Крис. Крис, което се роди на 3 август, 3.350. Искаме да ти кажем, че много те обичаме, целуваме те много и ни липсваш. Тези деца, които са вътре в къщата, още много имат да се учат от теб и мисля, че само могат да взимат положителното, което ти като истинска жена можеш да им покажеш. Целувка за Мигата. Много те обичаме. Меги.
много съм щастлива. Так му разказвах на момичетата, че се притеснявам. Не зная дали моята приятелка Лидия родила, дали всичко е наред с бебето. И се радвам, че разбрах по този начин. Много съм щастлива. Даже имаш и малък поздрав от бебето. Да. Какво ви свърза с тази твоя приятелка? Ами ние сме от деца сме заедно. Да. Ти позна ли къде е снимано това нещо? Да, в родния ми град Видин. Точно така. Развълнува се много? Много се развълнувах, защото наистина много се притеснявах за нейната бременност и не знаех дали я родила. И въобще не очаквах, че точно тя ще бъде снимана. А другото, което е, че с детето и също съм много свързана. От бебе го гледам и аз, когато мога и помагам с каквото мога. И така, много се радвам. Благодаря ви. И ние много се радваме. Благодарим ти и ние. Тонка? Миглена беше миротворецът в къщата. Тя като най-зряла и като най-опитна умееше да умекотява всички тия... Балансьор ли беше? Да, остри камъни, които се удряха в къщата. Но, между другото, за съжаление трябва да кажа, че тя няма как да стане мис България. И дори да стане, тя няма как да ни представя пред света. Просто защото е надвишила доста възрастта. Там има една определена граница и Антония много добре знае това. И за съжаление, наистина, този балансьор, който беше, тя просто много помогна в шоуто в това отношение, но няма шанс да ни представи. Това значи, че и аз не мога да спечеля. Вече съм на 26. Да, обаче пък печелят по друга линия и ти, и тя. Синът ми, той е на 12 години, е тук сред нас. Той каза, че това е единствената достойна дама, която трябва да бъде мис България. Да, наистина. Искам да аплодираме малкия помал, да само искам да ви кажа, че на него целта беше да стигне до финала. Плюс това аз обичам Видин. Целта си. Така че... Моля? Целта на Меги е да стигне финала, да. Аз да, ако не напусне тази вечер, разбира се. Да, искам да кажа, че да, вече е ясно, че тя... нейното дете, защо не го видяхме? Тя нали също има детенце. Можеше и то да бъде заснето във визитката, но да. Аз даже в първи момент се заблудих, че едно от тези две деца е нейно. Ма как но... тя има, има ли дете? Има дете, да. Е, къде е отива момиш тогава? Да бъде много интересно и ако Ники Михайлов я беше поздравил, също ще да я развълнува сигурно. Защо Ники Михайлов? Те са имали връзка, как? Така точно ли? След Николета Лозар. Да, идеално, предаването стана идеално. И да кажа едни да. Негови думи, стига всичко ще бъде наречено. Стига сега, се лигариш, а? Това ти е последното реалити. Това ти е последното реалити. Нали сме тук на... Нека да се върнем на Миглена. Искам да кажа, че Миглена, въпреки че както уточнихме, не отговаря на критериите на Мис Свят, тя наистина е дама, бих подкрепила тук Стела. Има поведението на Мис България и изглежда като такава. Има прекрасна фигура, където много от 17-годишните в двореца могат просто да и завидят, така че просто тя не се вписва в тези критерии, които са спуснати отгоре, но като цяло тя наистина е едно много хубаво момиче с прекрасен характер и много изпълнителна, тъй което е много важно да се замени в България да бъде така. Смяташ ли, че тя до някъде се превърна в модел на подражание за тези по-малки? Да, смятам, че тя просто много така и се е случила в живота. Може би притежава една природна интелигентност, че е натрупала опит не като възраст, стига сме говорили за тази възраст, а като тя просто умее да държи характера си и правилно поведение има към хората около себе си, така че тя с това спечели. Извинявай, че те прекъсвам, само исках да ти кажа, не знам доколко се е превърнала в модел за подражание, защото не знам доколко е модерно да си такъв тип човек в днешно време. Именно, не е модел, а по-скоро тя е обичана и тя е позитивна. Не е модерно да си позитивен и интелигентен. Тя е много мила и много нежна. Наистина изключително и всички вътре. Благодарим ви много, дами и господа. Време да насочим фокуса към следващата ни претендентка. Това е 18-годишната Лолитка от Сандански Велина. Нека сега се включим отново в двореца. Айде. Велина? Как си? Да. Ти си наред.
Време е да видиш твоето специално видео. Гледай! Велинче, здравей, мам. Чакай, ще съм първи. Велина, здравей. Искам да ти кажа, че много те обичаме и че се гордем с твоето представяне. Показа, че си възпитана така, както винаги сме искали, да няма лицемерие в тебе, да няма злоба. За нас просто си най-достойното момиче и се гордем с това, че в твоето сърце носиш една голяма доброта. Здравей и от мене, мамо. Много се гордея с тебе. Гледам те постоянно. Много ми липсваш. Ти знаеш, че една младост трябва да има толерантност и ти я показа. Не се поддаде на нито една мина заложена вътре, на нито един скандал. Това ми показва, че ти наистина си пораснала. И аз много се гордея с това. Каквото и да се случи от тук нататък, искам да знаеш, че това е най-доброто за тебе. Хубавите неща за тебе предстоят след излизането от замъка. Така че усмихвай се повече. Не се поддавай на интригите. Радвам се, че запази себе си. Гордея се с теб и те чакам на финала. Како, искам да ти кажа, че много те обичам, липсваш ми, нямам търпение да те видя и дори да не победиш, ти си нашата победителка. Как си, Велина? Страхотно се чувствам, че ги видях, но докъдето и да от тук нататък, който и да вземе короната, за мен това е моята награда, най-голямата награда в живота ми. Искаш ли да кажеш нещо на твоето семейство? Разбира се, обичам ги много. Липсват ми и нямам търпение да ги видя. Наистина това е моята награда, най-голяма в живота. Аз доколкото така забелязвам, май всички в семейството сте много емоционални. Ами, помежду другото видях сълзи в очите на баща ми, което се случва много рядко. И втори или трети път го виждам през целият ми живот това нещо. Май брат ти удържа така фронта, не пусна сълза за сега. Най-малък. Да. Благодарим ти много, Велина. Айде, Кира. Еми, какво е да? Кажете какво мислите. Аз малко съжалявам за участието на Велина, защото то мина много безлично. Аз съм я виждал на доста светски партита. Тя е така комуникативна, общителна, умее да се забавлява. А на какво всъщност се дължи тази безлично? Според мен много се пазеше. Тя е от тези, които искаше да стигнат до финала на всяка цена и много се пазеше от скандалите, интригите, от всичките тези неща и избра да избере тази тактика, която обикновено е печеливша в реалити шоутата. Да стои тихо, кротко, незабележимо и да върви между капките и да стигне до финала. Тя избра точно тази стратегия и се оказа успешно, защото стигна до финала. Но изключително незабележимо мина нейното участие. Наистина, а можеше да покаже, можеше да разкаже истории, защото тя се познава с популярни личности от шоу бизнеса. Можеше да бъде атрактивна, можеше да бъде по-интересна за зрителите. За съжаление, това не го видях. Как ми много напомня ме твоето слово на учителка, която на родителска сечка. Бе, можеше повече това има дете. Има потенциал. Ма разбира се, защото аз съм за нея, познавам, за да не я обидя. Пожелавам ми успех. Това е за мен най-слабият участник. Но сладкото какво е? Защо сладкото? Не ми харесва. Нищо участник. Не показва от себе си. Да. Ще използвам мълчанието да поздравя моите родители. Да им кажа. Не бай да млъкнеш накрая. Вече няма да се обаждам. Това, което аз мога да кажа е, че това беше визитката, която на мен най-много ми хареса, защото на нея видях едно хубаво сплотено семейство, майка и баща и брати, които наистина се вижда, че тя произхожда от едно наистина хубаво семейство.
Това ми хареса при нея. Но да, за съжаление, аз нищо не мога повече да кажа за нея. Освен, че е визуално хубаво момиче, има височината, така, чисто визуални характеристики, има хубава фигура, симпатична е много, но тя е пълната противоположност на Пенка. Пенка рискува, играе изключително открито, за добро или за зло, на някой им харесва, на други не. Докато Велина тя избра да бъде наистина противоположност на Пенка, сега дали спечели или не, ще, да, дойде до финала, ще бъде сред финалистките, но дали ще спечели, може би това, тази линия на поведение, която каза Антон, може би ще изиграе лоша шега, защото наистина аз се опитвам, въпреки че се наследяла така изцяло предаваното, опитвам се да кажа нещо за нея, за нейния характер, за това как се представя вътре. Не мога нищо повече да кажа. Разбирате, защото тя за нейната възраст е била в Куба, в Мексико, в Лондон, обиколила е света, има толкова интересни истории. А ти какво искаш от нея? Не, просто защото тя може... Ма не, напротив, тя може просто да говори повече. Чакайте малко. Значи тя щеше да бъде интересна в самото реалити, но всички сме на мнение, че тя няма да спечели визуално. Ето ти си експерт. Ако коментираме... Тя гримирана е страхотна. Ма чакайте малко, ма и аз като се гримирам, и аз съм страхотна. Не бе, човек. Дори самата и визитка направена така беше грешно направена. Тя не беше гримирана както трябва. Да, визитката беше доста старомодна по отношение на семейната идилия. Беше малко така статична. Е, това е виждане. Ама имайте предвид, сега ти казваш гримирана е страхотна. Добре, окей, няма проблеми, страхотна е. Но в това реалити ние ги виждаме 24 часа не гримирани. Нали разбираш, че хората... Ти от нея нищо не си видял, бе, човек. Ти да не си задължен нещо на нея. Не, напротив, аз това казвам, че мене ме е як, че тя ми показва част... Сега си единствения свидетел на нейни качества, че той... Не, човек, аз това лично ги познавам вътре. Но въпросът е, че ме е як, че тя не е извади потенциал. Той знае, че тя е потенциал, но нейната прекалената предпазливост е спряло да се разкрие. А много по-безлични и с много по-хора без истории успяха да извадят много повече. Може хората да я харесат точно заради това. Тя има приятели от шоу-бизнеса, така наречения High Life. Не съм казал, че е High Life. Не е разказала истории от Клюкарски. Без това като коментатори малко миришем на клюкари. Нека да не вадиме тия неща от живота на момичетата. Ние трябва да ги гледаме такива, каквито се представят. Напълно смятам, че сте много от полза на зрителите, така че дами и господа, рете и на следващото момиче, за което никоя топка не е достатъчно висока и то буквално. Разбира се, това е дългокракото изкушение Мелиса. Сигурна съм, че в двореца няма търпение да разберат коя е следващата щастливка. Че ще те оставя. Момичета? Ето. Момичета? Да. Как сте? Супер. Щастливи. Щастливи. Следващото момиче, което ще гледа... Нази. Е Мелиса. Това си ти. Айде. Гледай. Гледам. Принцесо, много те обичам и с нетърпение чакам да видя развръзката на нещата. Ти си най-хубавата и най-умната и ти го знаеш. Вкъщи чакат да видят какво ще постигнеш и баба ти много иска да те види отново с корона на главата. Нали знаеш, че има място за следващата твоя лента в алеята на славата, както сме я кръстили. Новото момче чака да дойдеш, защото иска вече непременно да те види. С нетърпение пише, че се е прибрал от Румъния и ти е донесъл най-хубавото нещо – себе си. Донесла съм любимата ти играчка. Ти я забрави, но тя беше с тебе в Китай, беше с тебе в Малта, беше с тебе в Кипър и обиколи с тебе доста много места – по България и по света. Чакате тази играчка, за да може да я заведеш в Индонезия. Аз съм сигурна, че ти ще бъдеш новата мис България 2013, защото това лице и тези дълги крака заслужават да бъдат на мис свят. Ние те обичаме и те чакаме целувки и пътят ти да усеян само с рози. Как си, Мелиса? Няма да ми просто да ми опиша колко съм щастлива. Как се чувстваш след думите на майка ти? Ами, страхотно. Не мога да го опиша. Това е най-важният човек в живота ми. Всяка дума, която ми каже, просто ми влияе по начин, който не мога да ви обясня. Много съм щастлива. Обичам те, мамо.
А как се казва момчето, което се е върнало от Румъния? Юли. Как? Юли. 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 А как се казва мечето? А мечето как? Котка. А, рекоче Август. И той е котка. Котка ли? Да. Ще я занесеш ли с тебе в Индонезия? Ще я занеса. Носи ли ти късмет? Да. И ти стискаме палци. Благодарим ти много, Мелиса. И аз много ви благодаря. Дамиан? Какво ще кажеш за Мелиса, момичето преди един месец и момичето вече сега след един отново видяхме месец. Една уникална плюшена играчка. Това е едно на ръка. Второ, браво на майката на това хубаво момиче. Така изстреля всичко. Имах чувство, че гледам програмата за времето. Времето е. Тук ще вали, тук няма. Вали ще пазвам. Те, че долу се пребара, ония се върна, третия се върна. Луда работа. Но това е хубаво, че родителите така помагат и дават вяра на децата си, защото това е в основата на родител. Той важно трябва, е това, разбира се, за децата. Да, разбира се, задължително. Тя категорично майката каза, ти ще си ми из България. Значи това, ако не се случи, представиш си какво недоверие ще се породи. Не, предполагам. Стела пак ще вляза в адвокатска роля, обаче от предния лайф пътувах с майката. Ние ли не сме я виждали? Не, пътувах с майката на Мелиса в една кола и си казах, абе, защо тая Мелиса не е взела? Абе, една десета част от това, което притежава майка и като говор, като поведение. Сега за Мелиса искам да кажа... Мелиса на майка и каза ли? Мелиса също мина доста безлично в това шоу. Не, не, не. Ако трябва да говорим сериозно, като най-така приемлив характер и като най-добър партньор, аз бих си избрала за диалог точно Мелиса. Защото няма слабостите в крайности. В смисъл, тя не е префърцунена, естествена, умна е, спортист е, тя е калена, борбена и същото време се е запазила чувствителността. Плюс това, тя има божествено дълги крака. Наистина е невероятна. Такива обаче крака. Тя краката трябва да, трябва да имаш крака. И някакво... Мис крак, да. Еми не знам. Аз се харесвам Мелиса, но за съжаление... За съжаление не е от най-добре. Не, не сме оплюли. Виж колко са дволични. Глупости. Значи, ако имаш две гънки в мозъка си, не значи, че чакай, ние сме двулични. Чакай, аз не вжага от крака и отгоре какво от глава да има. Ими не може да се говорим само, че са и дълги краката, нали, за мис, не само за крака. Нищо ни е това, чакай, това е сега красиво. Сега всеки коментира това, което вижда и това, което смята. Тоест, това е моето мнение, това е моето мнение. Имах предвид, че пак малко грим трябва. Не, много красивичка имах предвид. Много е красива. Ти смяташ ли, че прекалено моделската визия на Мелиса може да попречи да стане мис България и защо, какво смяташ за нея? Тя има прекалено моделска визия в тялото. Лицето ни е моделско. Наистина, има уникално тяло и краката ни, които вече ги обсъдихме. Аз съм била на много ревюта и мога да ви кажа, че в Русия трудно се намира момиче, което има такава фигура. Съчетана освен височина и като структура, много е добре, но тук вече мога да вляза така и да подкрепя изцяло в думите на Лара. Не искам да я обидя, но тя е много добър Никой не обиждаме, коментираме. На мен ми харесва много връзката, която тя има с майка си и хубаво, че майка я подкрепя, но пак влизаме в това, че нашето гърдже си е най-хубаво. Сега хубаво е родителите да си обичат децата, да ги подкрепят, но е добре да имат реална представа за тях и да им го казват. Погледите си към Емел. Отново сме в покоите на мис България. Не ще ме накарате и аз да се правя малко във Фейсбук. Опа, момичета, как сте? Пак да попитаме. Момичета. В очакване. Останаха ли ви салфетки? Имаме цяло бе. Айде, вземете следващите салфетки, защото, Емел, сега е време да видиш твоето видео. Чакай. Дайте ми стомка. Еми, здрасти, мамо. Ти си прекрасна. Аз се гордея с тебе. Ти си едно невероятно създание. Знаеш, че този конкурс е едно изпитание на волята и духа. И се надявам това да е много ценен урок в твоя бъдещ живот. Знаеш много добре, че ти си ми кралицата в живота. Ти носиш благодетели, корона от благодетели. Интелект, добро поведение, добро възпитание.
отговорност. Ти си нещо невероятно за мен. Пожелавам ти успех. Ти си най-красивата. И много, много те обичам. Както аз, така и всички твои приятели. Много те обичам. Еми, много те обичам. Ти да станеш мис България. Емел, след тези думи на майката ти, какво би казала? Искам да кажа, че моята майка е единствения ми идол в живота. Беше много подходящ момент, точно това в момента да ни го сервирате, защото аз лично се чувствам много мотивиран от нейните думи, защото тя е единственият човек, който би ми предоставила тази подкрепа в момента. И за мен пък тя е най-добрата майка, както за всички е своята, но това е човек, който е перфектен във всяка една гледна точка от моя страна. И ми е примера. Искаш ли да кажеш нещо на твоето братче? Това не е мое братче, а е на моя много добра приятелка дете. Аз съм от първия момент, откакто той се роди, всъщност откакто тя е бременна, аз съм с нея. И просто ми е много на сърце и си ми е като братче, да. По-скоро ме мисля за негова майка, но това сме. Той ти е като братче. Направо си ти е като братче. Да. Благодарим ти много, Емел. И аз благодаря много. Антония? Тео, тъкно щяга, виж как се... Може сме да се блъскаме за въпрос. Значи, ако майката смята, че Емел е кралица, майката е императрица. Изключително красива жена и вижте синьото око, както си коментирахме, как променя една и съща визия, близка визия да, на майка и дъщеря на майка и как отваря. Това е първото. Второто, което е, Емел е прекалено обрана и много би отивала, и преди го казах, би отивала да е във висшата администрация на Брюксел. Особено ако владее повече от един-два езика. Тя е прекалено интелигентна за една такава титла мис България. Прекалено интелигентно. Антония, отговори веднага. Отговори веднага. Нещо искам да кажа. Хареса ми на майката коментара. Майката не каза, ти ще станеш мис България. Ти за мен си най-красивата. Браво. Това е. А не повечето родите, ти ще станеш мис България. Това са откровени лъжи. Така ли? Коментирахме ги заедно. Какво да кажеш сега? И ти си с две дъщери, и аз с две дъщери. Не, аз не казвам на децата, че ще станат мис България. Утре може да се окаже, че не, ми мамо, излъгах се, излъгахте. Значи, какво е това нещо? Не идва ли разочарование? Виж колко е по-достойно. Ти за мен си най-красивата. Именно, да. Тя винаги ще бъде кралица за майка си, което е вечна титла, а не просто за една година. Много точно казано. Стигаме до един избор. Ако този конкурс се провеждаше преди 20 години, майката на Емел щеше да стане мис България. Да, гласуваме всички за нея. Тук сме единодушни всички. Уважаеми зрители, време е за пауза, кратка пауза. Веднага след нея продължаваме да обсъждаме представянето и на останалите момичета в двореца. Не забравяйте да гласувате за вашата фаворитка, защото тази вечер, само 24 часа преди големия финал, миската с най-малко зрителски гласове ще напусне състезанието за короната. Останете с нас за развръзката на вечерта. Връщаме се само след секунди. Само 24 часа преди големия финал се спираме подробно на всяка една участничка и нейното представяне в шоуто. Целта, разбира се, е да направим избора на победителката още по-лесен за вас. Но не чак толкова лесен, защото трябва и да помислите малко. Все пак избираме новата мис България, не новото правителство. Точно така. Предстои ни важен и отговорен избор. Затова, без да губим време, се насочваме и към следващата кандидатка за короната. А това е бившата гимнастичка и настояща мечта на мъжете в страната, Ингрид. Включваме се в двореца. Това се беше казал и се беше разплакал. Щях си реже вече да ги се напред. Нормално е ябко. Ингрид. Ингрид. Ингрид, ти си наред. Подготви се да видиш
твоето емоционално видео. Гледай! Здрасти, маме! Знаеш ли къде съм? Това е парка в Банкя, където ти се научи ето там да караш ролери. Люлото те, където искаше винаги най-високо да те люлям. И ето плажа там. Помниш ли, когато те ти скочи в басейна с дрехите? А аз не вярвах. Тук в този парк си прекарвала много от свободното си време и си се радвала на това. Най-хубавите моменти са ти били тук. И сега за това искам да се отпуснеш. Сигурно седмицата за теб е била тежка. Ти знаеш, че какво ти да стане от тук нататък, си победила вече. Постигнала си своя успех, така или иначе. Много пъти съм ти давала пример с волята, която Мария Калас е трябвала да прояви, защото е искала да изиграе ролята на Тоска. А Тоска е била болна и слаба. А Мария Калас е била много-много закрилена и пълничка. И се е наложило, тя сама е пожелала, да глътне живи черви, глисти. Стояла е с часове пред хладилника и е калявала и изпитвала волята си. И се е двумила дали да посегне. И не е посягала. Опитай си да застанеш малко на нейно място и ти. Представаш ли си каква воля е имала тази жена и как е преодоляла себе си? И ти направи това. Няма нищо по-трудно от това човек да преодолее себе си. Пробвай се, бори се, но така както ти знаеш. По добрия начин, с любов и добрина, с твоята усмивка и прекрасните очи. Успех ти пожелавам и аз ще бъда там, да знаеш, в залата. Успех, маме! Ингрид! Как се чувстваш? Развълнувана. Очаквах точно мама. Обаче с кучетата. За тях ли плачеш? Между другото, много рядко се случва да плачат. Тук в къщата не знам какво ми става. Майката ти даде един пример. Ти смяташ ли така да се бориш до края? Тя така те посъветва до края да се бориш? Да, майка ми винаги ми давала пример и винаги съм се борила. Мисля и сега да го направя. И искрено ти стискаме палци. Много ти благодарим. И аз благодаря. Стела, как виждаш ти Ингрид? Преди един месец сега тя каза, че рядко плаче. Не ли попитахте? Аз попитах Стела, но можеш да отговориш и ти. Не, Стела, заповядай, мила. Ние сме две глави с един мозък. Така че все едно. Кажи, за да се позабавлявам, поговори ти. Добре, ще ти дам след малко думата. Благодаря ти много, си мила. Тя няма какво да се бори вече. Финала е утре. На финала няма да се борят, няма да тичат, няма да скачат. Каквото е направила в рамките на това предаване, тя го е направила. От тук нататък публиката, зрителите ще изберат. Така че, мисля, че абсолютно борбата правило, е свършила. Е било. Има да. И нещо друго, че това момиче масово нейните там съквартирантки определиха като най-красивата, но и много невинна и наивна, за да не кажат глупава. Аз така го прочитах, така го слушах. И сега като наблюдавам майката, аз съм възхитена, много уверена, много мобилна, изключително силна и овладяна жена. Да не би, се питам, този модел не е, да е, не е прекален и потискаш един интелект, който всъщност ние не можахме да засечем, а който явно майката притежава. Сега тук вече да кажеш ти, Тони, за наднормено кило на тегло, разбрах, че и идват в повечко килцата за тя се бореше с да, тя се тази нейна слаб... битка става. А по-скоро вашия екип трябва да каже, да, моето впечатление също е така, че тя казваше, че иска да се бори, но реално не се бореше. Така че тази притча и така история, която майката така разказа, за да я мотивира, вече няма за кога.
Това трябваше преди един месец. До вечера, може за последно. 24 часа на това. Ингрид не спря да яде шоколад. Точно така, също моите наблюдения са такива. Може би камерите, които от екипа следят, те знаят по-добре. Но тя имаше така доброто желание. Аз лично не съм виждала... Има наистина хубава глава. Сега в България... Е, сега да комплектоваме едните крака с друга глава и едната добре, искате да си кажа мнението. Аз съм откровена, както винаги. В България рядко се среща такава красота. Наистина има хубаво лице. В Русия, например, такъв типаж може във всяко една... в едно село да видиш или да ти продаде на пазара чушки и домати. Съсипа в това но, примерно, фигурата... Еми, съжалявам, но на 17 години не може да е толкова отпусната. И все пак, почувствашното е, че състезателка по художествена гимнастика. Това е абсурдно. Да изглеждаш така, след като си била състезателка по художествена гимнастика, е абсурдно. Шок аз съм абсолютно съгласна с майка и, но тя не последва съвета на майка. Това е, което мога да кажа. Искам да ви кажа, че направо се притеснявам някой така да ми коментира детето, да слушам как една да каже, че е грозна, друга, че е дебела, направо от деве се извинявам всички майки за коментарите, които направихме. Съгласна съм абсолютно, Лара, обаче тези момичета са влезли доброволно. Те искат да бъдат мис България. Мис България трябва да е перфектна. Сега, за едно нормално момиче, разбира се, че тя не е с наднормено тегло. Тя е абсолютно нормално момиче, където ще ти кажа, че Ингрид е за мис България трябва да свързвам с Ингрид е да отговаряш на забелязала съм, че и специално опитваш по всякакъв начин да покажеш и да защитиш това, че една мис България не е... Значи, когато си красив, не е задължително си тъп. Да. Това ти казвам, че опитваш и го правиш и защитаваш. Да, благодаря. Това. Гледа като винаги се мисля, че Ингрид е твоя кошмар. Да пред... да. Красиво, но много глупави. Заводския стандарт да. На миските. Обаче, хора, нека да си помислим и нещо друго. Ние слушаме сега едни прекрасни пожелания на родителите към тези деца. Да. Но помислете си колко от тях плачат вкъщи, когато това конско или това пожелание или това отношение се повтаря ден през ден. Добре, а вие осъзнавате ли? Добре, вие осъзнавате ли, че с тези коментари, които ние път правим за децата им, сигурно има предвид, типа си много убава, типа си много да, убава. Да, защо сега винаги да си го мерим така? Не е ли ползва на детето, трябва да му се каже нещо да даде? Ками, аз имам предвид това. Първата се разплака, ние казах много трогателно. Втората се разплака, тъй като чилите са чак да дойде техния ред и почвам емоционално. Ама това не са думи, които чуват за разпът от родителите си. Няма нищо лошо, това искам да кажете на момичетата, че ако следващата, колкото са останали, не се разплаче ни от публиката, няма да изгледа за безкуствена. Ма те са затворени едно място, няма нищо да им казваме, те така ли иначе са затворени милите и преживяват всичко, което им се случва. Дами и господа, време е да поемем посока директно към село. Юнаците! И по-точно към една от най-красивите му обитателки, очарователната Нанси. Тя се радва на силна подкрепа от страна на своя приятел и на цялата си многобройна фамилия. Отново сме в двореца. Здравейте! Нанси, дългото очакване за теб свърши. Хайде! Ето специалното ти видео. Хайде, пукче! Прием за лъжа. Нанси, здрасти. Аз съм в твоята стая, при всички плюшковци. И много ни липсваш. Ти си най-красивото момиче. И аз много те обичам, жестоко ми липсваш. И знам, че можеш да се справиш с това предизвикателство. Не ти е за първи път да прескачаш такива трудности. Всички вярваме в тебе. Отново ти казвам, че много те обичам. И ще се видим на финала. Ще съм там и ще те чакам да излезем с короната. Здравей, Нанси. За мен ти имаш всички качества да бъдеш мис България. Ти си една от най-достойните участнички. Може би си най-красива от всички и достойна да носиш короната. Пожелавам ти късмет и успех. Много те обичаме и цялото семейство те подкрепя. И приятели, и познати. Извихте ни. Здравей, Нанси, чакаме те с короната. Ай, говори. Нанси, ти ще спечелиш. Говори да ми. Не знам какво. Абе, не мога. Това да го правя. Айде, давай. Говори първа ти. Ти си първа. Само ми кажете какво да кажеш, го кажа. Не мога. Аз не мога само. Виктория. Айде. Давай. Нанси, разбий ги, ти си най-красивата.
и си новата мис България. 2013. Договорим. Знам, че ти се спечелиш. Здравей, принцесо! Много се гордаем с теб. Пожелаваме ти успех. Продължавай в същия дух. Барби, чакаме те с короната. Успех! Учито, какво да кажа? Тя си знае, тя ще спечели. Аз си искам да ги разбиеш и да ни направиш щастливи всичките. Здравей, Лелю! Да ги разбиеш всички и успех! Хайде, на. Здраве, здраве, Нанси. Здраве, има свободна чаша. Чакаме. Чакаме. Да. Си добре ли си? Не. Не си добре? Не съм, искам да ги видя, да ги прегърна. Всичките ми най-близки хора сте ги събрали. Направо не мога да повярвам. Утре. Да. Зарадва ли те тази голяма семейна любов, която те заля? Да, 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 просто страхотно много ги обичам, страшно много ми липсват. И в момента съм ужасно щастлива, че имам такива хора до себе си. Ти плака и се смя едновременно. Да. Искаш ли да кажеш нещо на Добри? Че ужасно много го обичам и е време да се сгодим. Това предложение ли е? Благодарим ти! Ето и първото предложение в ефир. Имаме предложение за водещ. Да, защото аз също развълнувах и се разплаках, между другото. Стига, само те са плакали и, мен, и така и мен ме развълнуваха. Наси е една от моите фаворитки. Много я харесвам. И на външен вид отговаря изцяло, покрива всички критерии за мис България. Наистина е Барби, както те казаха. Но тук наблюдаваме нещо много важно, след като изгледахме всички визитки. Много можеш да разбереш и да... така да осъдиш за човека по роднините му, семейството му и това кой го подкрепя в тежък момент. Тази визитка, която така, роднините на Нанси са записали, наистина е много голям кос в нейните ръце и според мен я показва в една много хубава светлина, с голямото сплотено семейство. И чувство за хумор. Да, много ми хареса. Това е сестра и е просто божествена. Да. Толкова иконописна, много красиво лице, невероятно красиво и изразено дете. След визитка аз съм много за това дете. Да, да, да. Да. И аз наистина, още повече, че от юнаците, още повече, че има род като народ. Тя има произходност, тя има народ зад гърба си. Това е много важно. Сега... В тия години, когато сме разединени, когато семействата се разпадат, когато има между родители и деца. Това е един страхотен свят, който дава опори и вътрешни, и външни, и красотата, и силата, Самолюбието. В идеята, която Любо винаги подхваща, откъде е Нанси? От село юнаците. Тя още от самото начало да каза, че иска едно селенче с камерата да стане мис. Много е хубава, дано да стане мис България, защото аз съм сигурен, че ако отида в село юнак, ще пие шам до насита там. Виждам, че напираш, ето ти 20 лева, може да поздрави всички твои роднини и търговище. Между другото, нещо сериозно искам да кажа, нали, крайно време. Слушаме те, Любе, твоето време тече в момента. Абсолютно най-трогателната визитка до момента вече. Поздравих роднините, приятелите. Добре, Любе, благодарим ти, беше чудесен. Само да кажа нещо, че и на последната претендентка. Но не е по-важно, защото това е фаталната красавица от Бургас, Даниела. По традиция, преди разговорите ще видим пожеланията към нея. Включваме се за последен път в двореца.
Може се още. Хайде, Дани. Като за последно. Да. Момичета, всички знаете кой остана? Да. Дани, това си Дани, ти. Дани, това си ти. Тежко ли ти беше да изчакаш така до края? Да. Е, сега е време да видиш пак твоето емоционално видео. Дани, здравей! Първо искам да ти кажа, че цялото семейство са добре и са живи и здрави. Ние тук сме малка част от голямото ти семейство, за да ти подкрепим и да ти кажем, че много те обичаме. Дитка, здравей! Много ми липсваш, аз те обичам и съм горд, че си ми сестра. И винаги ще те обичам. Здравей, Доди! Искам да ти кажа, че много, много, много се гордеем с тебе. Предавам ти поздрави и пожелания за много, много успехи от Андрея и от всичките ни приятели в извън България. С теб сме, подкрепяме те и ще се видим много скоро. Скъпа Како Дани, искам да ти кажа, че ти пожелавам много късмет, скъм палци. Аз и мама много те обичаме и знам, че ти ще успееш. Целувки и поздрави. Тези дни, когато прерадах нещата ти, исках да видя какво си правила, докато мен ме нямаше, намерих един дневник и си позволих да го отворя да прочета. Написала си обещания за 2011, за 2012, вероятно за 2013 съм в друг дневник, не го намерих. Искам само да ти ги прочета и да ти припомня какво си написала. Да бъда щастлива, да бъда човекът, който съм и да се старая да бъда в хармония със себе си и за обикалящия ми свят. Да се самоусъвършенствам и да се развивам емоционално. Да обичам себе си. Обещах. Ти успя във всичко. Но аз ти пожелавам от сърце да станеш мис България, защото ти притежаваш всички качества, всички добродетели, които са необходими на една миска. И знам, че можеш прекрасно да представиш България мис свят. Ти знаеш, че винаги си ме правила най-специалната, най-обичаната майка. И аз винаги съм се гордела, съм била много щастлива от този факт. Аз много ти обичам, пожелавам ти късмет и те тупкам три пъти. Както знаеш, това е нашия ритуал за късмет и за успех. Обичам те! Дани, изненада ли те нещо в думите на майка ти? Това е най-емоционалното нещо, което съм изживявала. Много благодаря на екипа, че са ми направили такава изненада. Благодаря на цялото ми семейство за смелостта, която са проявили. Много се радвам, че ме подкрепят. Най-вече съм спокойна, че те са добре. Много ги обичам и се гордея с тях. И много се зарадвах да видя братовчетка си. Обожавам ги всичките. А зарадва ли се, че майка ти ти е ровила в дневника? Всъщност, първоначално си помислих, че тя ми е заробила един от тези детските тефтери. Те са много смешни и си помислих, че ще прочете нещо от тях. Много се радвам, че ми ги прочете и ми ги припомни. За 2013 също бяха написани, ама не ги е намерила. Като каза за 2013 какво пише в този дневник? Какво има там, а? Ами, всъщност аз в навечерието на всяка нова година си пиша обещания, които са лично към мен. И те всъщност в повечето случаи винаги са еднакви и са свързани с това да бъда това, което съм и да бъда щастлива. Благодаря ви много. А какъв е поздрава с тупането? Да ви го покажа. Я го покажи с някой, да. Айде. Поздрава с тупкането за всички участнички, за всички мои приятелки. Тук за утре успехи за моето семейство е следния. Туп, туп, туп. Супер, супер поздрав. Благодарим ти, Дани. Тук, туп, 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 туп. Ха-ха.
И аз съм... Томка, айде да се въздържим за мене. Да, трябва да кажем, че това е най-вероятната мис България, която утре най-вероятно ще се окичи с короната. Тя, за съжаление, пак трябва да се повторя, че нейното участие като на повечето мина безлично, но няма нищо забележимо в участието й, но въпреки всичко тя притежава пък всички качества да стане мис България. Не беше отговаря... Наси според теб. Не. Наси беше на този диван. Да, а между другото, трябва да кажем, че утре битката ще е между Нанси и между Даниела. И тя ще бъде изключително сериозна. Да. Но въпреки всичко, мисля, че Даниела ще бъде победителка. Дай Боже, много е приятно. Така да го запомнят хората. Адриана, Джулия, Даниела. Да. Даниела е тази, която е най-добрата във всяко едно отношение. Защо? Защото тя подкрепя всички момичета без това да е лицемерно, без това да е неизостено. В същото време изключително балансирана. Европа, света, големите формати търсят баланса, търсят хармонията. Все пак конкурса Мис България е за един човек, за една дама. А тук се обособява биха два лагера. Това да запазиш мета света, границата. И да не те намразят. Без да те намразят. Например, искам тук да се върна отново към Миглена. Защо обичат всички? Защото тя не е конкуренция, реално. А трудно е да обичаш такъв човек, който реално те превъзхожда и който действително е благородно създание. А между другото, откъде толкова хубави майки, те са пуши, колкото дъщерите си красиви. Поздравявам всички майки на момичетата. Да. Да. Но Даниела е достойната за короната. Според мен абсолютно мога да се съглася. Наистина тя обладава абсолютно всички качества, и визуални, и като характер. Тя е много лирична, поетична натура. Тя ли е завършения образ? Да. Да. Според мен, Джулич, Даниела и Нанси са тези, които ще се борят. Нанси, момичето от народа. Джулия, наистина хубаво лице, изключително така 24-каратово усмивка. Нека по-лесно да го кажем така. Вазов има епопея на забравените за 12 изключителни мъже. Мистер България. Но започва цикъла с Левски. Всеки един от мъжете има по една характеристика. Левски е събирателният образ, който съдържа всички черти на националния мъжки характер. Може да се каже, че Даниела съдържа всички до позитиви, но останалите без негативите им. Не знам защо, но Даниела страшно много ми напомня за Наталия Гулкова. Страшно много. Не мога да разбера защо, но има нещо в очите, чисто визуално и в излъчване. Страшно много ми напомня за Наталия Гуркова и това ми... Йовков, ако възкръсне, той е почитател на женската красота. Какво ли би казал? Аз съм почитател. Наистина много симпатизирам на Даниела и по една друга причина, че е изключително интелигентна, възпитана, образована, умее да се изказва добре, винаги намира точните думи и наистина е много трудно да се хареса на всички вътре, без да взема страна, лагер, при условие, че те всички осъзнават, че тя наистина е конкуренция. Томи, освен това, си спомни тя как встъпи с визитката в началото. В нейната визитка днес от продуцентите прочетох, че тя държи да е в първата тройка. Тя няма маниакална, грандоманска амбиция. Също знаете ли какво ми хареса също така много? Това, тези нейни пожелания за всяка една година. Това е много така амбициозен в рамките на допустимото човек, който си поставя някаква летва и се старае да се усъвършенства. Това, което майка и прочете, примерно за разлика от Ингрид, където беше едно добро пожелание, което така и не се е осъществил. Тук е нещо, което тя наистина в този един месец доказа, че тя това, което си обещала в тези няколко стиха. Нарича се самовъзпитание и самоконтрол. Да, изцяло го изпълнила и то на максимум. Прекрасни думи, дами и господа! С ретроспекцията за престоя на Даниела в двореца завърши първият етап от последния лайв преди големия финал. Сега ще направим кратка пауза, защото само след малко предстои да пристъпим към кулминацията на вечерта. А както се случва по време на кулминации, някой просто изхвърча. В нашия случай още едно момиче извън двореца. Точно така. След рекламите временно ще затворим телефонните линии и миската събрала най-малко от вашите гласове ще ни напусне. Гласувайте, защото имате още съвсем малко време да подкрепите своята фаворитка. Останете с нас, връщаме се след секунди! Вие гледате
последният епизод на най-горещото състезание на годината Мис България 2013. А това означава, че само след 24 часа ще знаем името на новата носителка на короната и ще трябва да опразним дворец. Така че, ако на някой му трябва тристаен дворец, с двор и тъмница в Гермас Южно изложение, моля да ми се обади. А сега директно към кулминацията на вечерта. Уважаеми зрители, започва да тече последната една минута за гласуване, след което момичето с най-малко зрителски вод ще напусне конкурса. Докато времето е така си тече, давам думата естествено на нашите гости, които ще ни кажат коя от претендентките трябва да отпадне. Тони, първо на теб ти давам думата. Ами най-справедливо е да отпадне Меги, защото тя просто наистина надвишава възрастта и дано и зрителите така са решили да дадат шанс на всички останали, които наистина могат да се борят за корона. Според теб Меги е момичето, което тази вечер не, че не заслужава, но просто надвишава възрастта и наистина би било справедливо тя да отпадне сега. Лара? Много ми е трудно да кажа, ето и пак в момента ги виждам момичетата в двореца, трудно ми е да кажа коя трябва да отпадне. Видяхме толкова много майки тази вечер, аз самата се поставих на тяхно място. Наистина за всяка една тяхното дете е най-красиво и много ми е трудно и все пак... да кажа коя трябва да отпадне. И все пак? Няма да кажа. Лара, кажи го така, всички ще отпаднат, утре една ще остане. Така, да. Ако трябва днеска да отпадне някой, аз се присъединявам, че трябва да е най-възрастната, защото така иначе не попадва в формата. Да. Иначе, за да бъда последователна в оценките си, както тръгнах Ашли, наистина е реалити момиче, но не е за Мис България формата, така че, но зрителите в крайна сметка, те са висшия глас. Таня, според теб? Абсолютно съм съгласна с Стела. Гледа ми е изключително симпатична, но не отговаря на критериите. Все пак търсим Мис България, която да отговаря на критериите. Колкото до Ашли, също съм съгласна. За мен тя няма визията на Мис България. Има прекрасна фигура, но не и визия, имам предвид лице. Пак съм безкрайно откровена, както винаги. Това е истината за мен. Така че една от двете, или Ашли, или Милена. Последната една минута за гласуване изтече. Телефонните линии са временно затворени. Сега, докато резултатите се обработват, Кирил ще влезе в двореца при момичетата, за да даде една специална награда. Той ще има честа да връчи лентата на Мис Би Лайв на една от претендентките. Е, да видим официалното награждаване в двореца. Аз не изтеглим черта. Вижте, аз вчера я помолих да ми дръпне на ръцете. И стана на пъпки, защото не. Не. Днеска си ги дърпах с лентичка и виж пак колко имам. Я да видя. Кое показваш? Имаш косъмчета? Да. Да, но тя не се вижда много близо. А моята майка са розов плащ за първата чай. Си вод. А тя лаха е забелязала. Ти червил? Мен пък ме хвана я, че майка ми не се е пуснала. Тя своята беше с розов кочервил. Ей, как сте, момичета? А? Как е настроението? Тази вечер ви се сипахме от изненади. Да, страхотно е. Как се чувствате? Добре. Супер. Супер неблагодарни се от салонирането. Да, наистина беше много хубаво. Много плакахте, много салфетки изхъбихте. Много шоколад изядохме. Сега май пак някой от вас ще плаче. Защото съм дошъл със страхотна новина. И предния път така казах. Една от вас тази вечер се превърна в първата мис... През седмицата читателите на най-светския сайт Мис Би Лайф гласуваха и една от вас сега ще бъде коронясана като Мис Би Лайф 2013. Гласуването приключи днес в 11 часа. Гласуваха близо 2500 читатели. И сега внимание! Най-много гласове събра Велина, това си ти! Ела при мен! За първи път ще коронаси. Ето тази лента.
Добре, прощавам им, че ми написаха едно невярно гадже миналия месец. Да, това е тяхното съобразно извинение. Велина, читателите са те харесали, момент. Да, наобратно. Наобратно ли е? През другата ръка, да. Трябва да репетираш. А, да. Не, така. Не, ето така. Може ли? Да, може да ми помагате. За мен, ох, на мен е за първи път. Ето така. Так. Благодаря. Да. Браво! Мисби Лайф 2013. Читателите ще могат да гледат, да очакват твоя интервю и гореща фотосесия. Също така ти получаваш и една страхотна козметика. Заповядай. Благодаря. Аплодисменти за Miss Be Life, момичета. Това е Велина. Доволна ли си? Много прощавам и всичко ще им дам интервю горещо. Всичко ще си кажа. Добре. Благодаря. Обещанието си обещание. Сега ви оставям. Чао, лека вечер. Чао. Всичко хубаво. Чао. Утре, ако нямам някаква награда, си излагам лентата и заставам за всички, които имаш. Ама ти вече имаш награда. Да. Така или иначе, че си първата мис. Аз виках на Ингрид на вечер и ми пишат невярно гадже, те е Билайф. Аз ще вика, моите приятели викат Билайф. Ето ми пишат невярните гаджета. Благодаря много, наистина. Е, се размазва. Как да изпиете алкохол там, дето иска. Нещо ме пострекаваш. Конспирация ги отворя. Вижте как се го запечата. Айде ни е любопитно вече. Ти ми подариш ли нещо? Ще е приятно, нали? Опа! Абе, аз само се обърквам в този дворец. Велина, не си ти ми! Ялате да ви кажа нещо много важно. Не, Велина и мис. Момичета, сега няма да връчвам нищо, а ще трябва да взема нещо. Знаете ли какво е то? Шоколадите. Шоколадите, дрехите. Цигари. Ми тях ще ги взема. Не, момичета, тази вечер ще взема една от вас с мен. Лъжеш, вече те познаваме. Добре. Добре. Съжалявам, но не лъжа. Къде ще я водиш? На финала на Мис България 2013 ще участват 10 от вас. Не, е вярно, защото имаме хореография за 11. Не е вярно. Центъра се развали. И затова ще репетирате в 12 часа. Тази, която е получила най-малък вод от зрителите до момента, ще си тръгне с мен и ще напусне завинаги двореца на Мис България 2013. И това е само 24 часа преди големия финал. Днеска се разбра. Телефонните линии бяха отворени от вторник. От тогава до сега се броят гласовете за всяка една от вас. Момичето, което е на 11-то последно място, ще трябва да напусне. И така. Волята на зрителите е следната.
Момичето, което напуска ден преди финала, е... Боряна, как си? Все още мисля, че лъжиш. Ашли, това си ти. Насти. Можеш да се сбогуваш с момичето. Това за мен не е вярно, все още. Наистина. Не може да е така. Ако ще се прибере преди вас. То беше ясно, хора. То беше ясно. Аз ви обичам на лъжичките. Ашли! Не, тя бъде. Ето, успехът трябва да се поставя много добре. Ти ще бъдеш при нас. Ай, давай се си забрави. Ама аз си още не се чувствам. Слушай, мило, за да не правя да грешки. И да, обещавам, че заради теб аз лично да се постарая двойно. Ашли, трябва да тръгваме. Утре да дойдеш утре. Ми обой се. Къде ще е обувките? Успявам, че черните кецове, хора, съберете ми багажа. Черните кецове. Сега, като се излезнем, ще се връщаме всеки получене. Ще сходаме заедно багажата тя. Новото кецове. Да са най-добрите от репутите. Да ми напрости. Да. Тези ли? Сега кой ще ни поправи ногтите? Продуцента. Говоря за продуцента. Стела! Стела, защо Ашли според тебе така и застана в гласуването? Нали, когато ме пита предния път за Ашли, аз си дадох оценката. Тук Дамян също сподели подобна оценка. Всички сме единодушни, че тя не няма качествата, които са необходими като критерии. Това не я прави по-малко човек или по-малко красиво момиче. Тя просто има екзотична красота, която наистина се вписва в стандартите. Има си изисквания, които ти може би много по-добре ще ги изброиш. В крайна сметка хората да не мислят, че тази, която си тръгва, е нещо дефектно или да, да, така е, да. Безобразно неподходяща. Не. Както Пенка си имаше своята роля и мисия, и тя си има да. Своята функция тук. Но така или иначе, то си се знаеше предварително. Не е нужно да си много голям психолог или аналитик. Не се знаеше предварително. Ми, как? Ти очакваш ли, че точно не? Ми, ето ние тримата това казахме. Не, въпреки, че да, реакцията нали, на всички бяха, а и самата тя каза, да, аз и знаех. Ми, ето, аз не очаквах, че тя е много ще сладка, много интересна. Аз ти казвам, че на мен лично като характер тя ми е най-загадъчна и най-интересна. Тя е динамична. Тя е просто нетипична. От масата. Ето и начинът по който се движи в момента през двора на двореца. Тя има неочаквани реакции и поведение. Тя е в друг тип реалити, не точно в реалити тя за Мид България. Тя има просто различно поведение. Не е обработеното това класическо показно поведение. Не, но и в крайна сметка трябва да бъдем реалисти, защото все си мисля, че българския зрител може би няма да избере чернокожа Мис България. Каквото не е готов ли българския зрител? Не е готов. Не е готов. Значи ние не сме Америка, не сме Италия. Той е толерантен, но не би гласувал за чернокожа Мис България и в това съм убеден просто. Да не забравяме, че последния път зрителите също решиха да си тръгнат за Франсин, Пенка. Да. А сега ще... Гледах участието на Франсин в сутрешния блок и пак стана дума за расистското гласуване. И тогава тя каза, че хора в интернет са й обяснили, ние не сме гласували за тебе, защото сме расисти, а просто защото ти си грозна. Всъщност не е точно така. Не, аз съм съгласна, защото тук по-скоро даже не става дума за цвета на кожата. Не мисля, че българин е толкова консервативен, изостанал и глупав, за да рискува собствения си глас по този груп начин. Заповядай да... Аз
Аз имам една малко по-финна ками теза, че самата произходност слага отпечатък вече не от бащата и майката, а цивилизационно върху поведението на един човек. Нарича се култура, етнокултура. Ние търсим българския характер, проявен от столетия, не тук от последното десетилетие, две десетилетия, на колкото години са тези момичета. За да се утвърди една трайна народопсихология в един характер, в една личност, както е примерно Даниела, както е Адриана, както е Джулия, трябва много-много векове по линия на дедите, традиционно бита, вярата, всичко това се отразява. Тоест, много преживяване казано, всеки ти камен не си само дете на майка си и баща си, а ти си на цяла една общност, народна, национална, много със собствена история, със собствена психология. Тук не става дума за цвета на кожата. Българина не е дивак. Със сигурност е така. Сега обаче, уважаеми зрители, дами и господа, време да посрещнем на сцената на Мис България 2013 и самата Ашли. Силни аплодисменти за нея! Здравей, Ашли! Здравей! Как си, миличка? Ами, радвам се, въпреки всичко. Не ти ли е така неприятно, че точно само броени часове, 24 часа преди големия финал, ти си не, тук? Не, напротив. Даже съм щастлива, че хората са преценили кой да изберат. Явно не съм достатъчно добра и... Не е вярно това. Не съжалявам, аз съм щастлива, много че стигнах до края. Щастлива не така, че ти си най-интересната. Благодаря ви, много сте мили. Ти си най-интересната за... Нашите коментатори тук в студиото определиха вота отново като расистки относно и Франсин и Пенка. Ти съгласна ли си с това? Може как да, мислиш? Може да е възможно. Според мен българина е преодолял тази бариера с цвета на кожата и с разбиранията си. Смятам, че просто са гледали качествата на всяка една по различен начин. Успя ли да се покажеш такава, каквато си в ежедневието? Да, бях с себе си през цялото време. Заставам за всяка една моя дума, не съжалявам за нищо, което съм казала и благодаря на всички, които са ме подкрепили. И всяка твоя постъпка? Да, за нищо не съжалявам, но сега малко за борянчета се знам. Само да ти кажа, Ашли, че под 0,1% са гласували за теб. И това, ако не е расистски вот, здраве му кажи. 0,95% от 1%. Защо да е не мога да разбера какви са тия изказвания, ти с тия глупости мътните ме взели. Защо да е расистко? Бога ми и Любо казвай. Бога ми и Любчо, глупости, нямам още 20 лева. Да. Ти кажи, че си ги взе тези, които ми ги дали. Да, Любчо, ако беше 1000 гласувани, 1%, можеш ли? Ние точно тази теза не отмогнахме. Нека да не... Не, на мен много ми хареса. И тя е много хубава. И като е под 1%, как по-зачимо реши, че това е причината, за да е под 1%, че е расистски вота на базата на какво? Защото може да се приеме и друго, че именно това, което говорихме, харесвани са тези, които като че ли минаха през цялото реалити безлично, потайно, кротко, докато Ашли беше в центъра на търси се националния колорит, тя е гражданин на света, тя е в глобалното дете. Докато ние тук зрителя, ние, това имам предвид, като е игнорирал, той просто даже не е включил зрителя в сметките. Значи ние не говорим за обидно нисък процент, а за изобщо никакъв процент. Между другото и просто Пенка, като имаше най-голям вод, пак по тази логика вод е бил расистки. За Пенка, моля ви, не дейте така. Да не повдигаме темата за Пенка. Аз ще кажи ми, кой е твой така най-запомнящ се момент? Кое си спомняш така най-горещо, най-пламено за престоя ти? Кое ти беше най-приятно вътре? Всичко ми беше приятно. Дните прекарани с напълно познати момичета бяха много вълнуващи. Се радвам, че ги познавам и се надявам да продължим да излизаме навън. Имаш ли си твоя фаворитка за... Имам много фаворитки, всичките са достойни. И все пак короната е една, нали знаеш? Да, знам. Кажи едно име. Ти ги познаваш отвътре, отблизо. Аз и преди това казах Наси, че за мен е изключителен човек и смятам, че тя много добре ще носи корона. Наси от село Юнаци. Благодаря ти много, за нас беше удоволствие. Да си част от това шоу. Преди да си тръгнеш, ще получиш подаръци от нашите партньори. Ето ги тях. Получаваш козметика от Synchronline. Бижуто от Пандора.
както и бижута от златарна цело. Много ти благодарим за участието. Ти беше страхотен участник. Радваме се, че беше при нас. Аплодисменти за Ашли. Сега обратно в състезанието. Телефонните линии са отворени отново. Отворени са. Това означава, че гласуването и избора на новата Мис България 2013 може да започне с пълна сила. Имаме само броени часове преди да връчим короната на победителка. Затова гласувайте за вашата фаворитка, защото изборът е изцяло във вашите ръце, уважаеми зрители. Ако искате Адриана да бъде новата Мис България, подкрепете я с SMS текст 1 на номер 1744. В случай, че вашата фаворитка се казва Боряна, подкрепете я с SMS текст 3 на номер 1744. Ако Велина е вашата победителка, може да й осигурите титлата с SMS текст 5 на 1744. За да провъзгласите Даниела за Мис България 2013, изпратете SMS с текст 7. А ако искате Джулия да бъде новата носителка на короната, може да я подарите с SMS текст 8 на номер 1744. Подкрепата си за Емел пък можете да дадете с SMS с текст 9. В случай, че сините очи на Ингрид са ви пленили, то можете да гласувате за нея, като изпратите SMS текст 11. Ако пък смятате, че Миглена е най-красивата и заслужава титлата, можете да й помогнете да я грабне с SMS с текст 12 на 1744. SMS с текст 13 пък ще ви гарантира, че Мелиса ще бъде новата кралица на красотата. И ако смятате, че Нанси заслужава да бъде носителка на най-престижната титла за красота, подкрепете я с SMS с текст 15 на 1744. Гласувайте, защото изборът е във вашите ръце. Е, време е да благодарим на нашите гости. Благодарим ви, скъпи наши гости. Благодарим ти, Любчо, Лара. Не ни разочаровате и този път. Аплодисменти силни за тях. Дами и господа, това беше всичко от Мис България 2013 тази вечер. Състезанието обаче продължава с пълна сила утре, точно в 9 часа вечерта, когато с гръм и трясък идва големия финал. Очаква ни пишна гала церемония, в която вие ще разберете новата носителка на най-престижната титла. 10 миски ще разгърнат напълно талантите си пред вас и най-достойната ще получи короната заедно с един чисто нов, лачен автомобил. Ще има много звездни гости, ексклюзивни изпълнения от мегазвездите Мария Илиева и 100 кила. Сега обаче е време да се разделяме. Довиждане от мен, Мистер Шоу 2013. И от мен, вечната ми с поп-фолк на века. Чао! Останете с програмата на Тили 7. И нека красотата бъде с вас. Чао! Боре, не беше ли логично, когато ние бяхме номинирани, да си тръгнем три? Правят го за рейтинг. Правят го за рейтинг. Не го правят за друго. За да има шоу. За да гледат хората. Вили, коя ще изгонят. Те са били наясно. Да... И хората да гледат коя ще изгонят. Имах си друго представа за тройката в Мис България. Тя може... Ме реално и как ни смазват. Една от всичките. Пускаш я да усети нещата и в последни моменти дърпаш това. В смисъл, това беше гадно. Разбираш ли? Бяхме номинирани 6. Беше логично да си тръгнат 3 от нас. Още когато бяхме номинирани. Оттам нататък всичките, които останаха, трябваше да са на финал. Аз не знам, за мен това е просто правилно шоу на гърба нашите емоции и чувства, защото ние наистина го чувстваме, мечтаем го, искаме го, а на тях не им пука, те правят шоу. Тя се тръгна по най-дебни емоции. Той само като тъборява как се чувстваш, аз мислях, че съм пътник. Не, знаеш, кое е гадно усещане? Да, обаче, като те питат, знаеш, кое е усещането?